И здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars. Както сте видяли от заглавието, вижте, аз влязъл съм в приложението, за да ви покажа как играем. Добре хора, явно трябва ето тук да се преместя май. Не. Как се прави по-голяма камерата, човече? Ето. Намерих как да се прави по-голяма камерата. Да, хора, без да исках. Се обърнах. Извинете. Което снимаме една минута. Да. Да започваме. Да влизаме в Brawl Stars. Сега. Едното видео. Снимам. За да пробвам това. Дали е хубаво? Сега. Нека да изберем от тези 40 барала. Кой да дадем? Хайде сега да дадем. Той е силен герой. Но на какво спусна? Човек! Вие не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. Аз искам. Казвам ви го. Че искам. Добре, сега. Те ще ме убият. Човек, защо не мога да работи с паквата? Преди не знам как да бъде. Ето. Хора, колко време? Вече 2 минути и 5 секунди. Гомес. Извинете, че говоря такива думи. Какво? Набих му 500 минути. Не, ето. Добре, сега получих спид. Добре. Давай, тук. Хора, май сме на първата игра. Губим. Ужас. Поне да махам малко купи. 3 милиона става. Човече. Влизайте в клубът ми, казва се. Копирах весли. Буквално копирах весли. Човече, копирах весли. И нямам Вейсиби, вижте я. Вейсиби, я помоли да ми стане приятел. Как има креатори, конката? Няма давай. Аз съм на първо място. Той. Емануел. Как има Честър, човече? Кой баста? Я колко легендарни бора. 1, 2, 3, 4. За 2 повече от мен. Как? Има 30 броя. Защо не са му се падали? И Честър скоро му се падна. Сигурно днес. И Драко скоро му се падна. И Кланси. Той сигурно не съм бирал за него. Защото ме на малко купи. Я да видим да видите върто. Коя година му е създаден. Добре. Яме него. 2024. Добре. Освен ако на 36 долара. Чакате да преброим ряде.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Има ли всички? 1, 2, 3. Защо буквално имаш 6 супер-ера? Пайпа. Воу, Мани! Пърл! Гриф! Има Морти, Стара, Спрал, Сквик, Чарли и Мо. Момо е много малко. Не забравяйте да се. Как? Има 50 цена. Сега изчакайте. Малко се отпинаме до нещо. Може да видите. Лава беше. Лава беше. Супер, да. Лава беше съм пил. Пием. Което е супер вкусно, хора. Казвам Евгений Гейминг Зон. Колко време снимаме? Как 6 минути, човече? Как 6 минути? Добре, човече. Сега ще играем. Искате ли да играем с Джес? Не. С кой да играем? Любимия ми от Супер Ерика. Джес. Шегичка, хора. Шегичка. Ох, как ме заболя. Как се отарих. Но нищо. Най-нелюбимият ми. Ето си. Какво означава 6? Колекторски. 1, 2, 3. Добре, нека да си. Опасно ми да. Колко вкусен този блак пер. Добре. Diamond. Sorry. Това е My Legendary. Не, Masters ни я правим. 2 такива. Това е Masters. Добре, човече, малко по-силно. Ти тримата се спалнахме. Добре. Добре, спална просто някъде на рандом място. Спамям! Салто има. Добре. Как не успя да ме оцели, човече? Как не успя да ме оцели? Аз не играя в GC. Имаме скина на тази Санди от Спънтър. Да, Санди. О май фак. Не го толкова много хес. Help. Respect. Май мисля, че ще свършим. Но трябва да намерим Марс. Не. Нека ми махнем малко. Не съм много хора на врата. Сега избираме код. Не, той не. Ще ми махне много. Ще играем с Мортис. Този е ужасен. Не се трябва да играем.
Добре. Сега. Оу, как го праснах това. Сега. Добре, няма да го приема. Но аз много искам да имам меча Мортис. Защото е най-якия скин. Меча. И ми дава 9 пина. Защо? Нямаме 9 места. Имаме само 2. Oh my fucking goodness, that's a question. Mochio! Mortis is here! Mortis, bringer of loom! Трябва да гледам на къде има пещата. Защо? Ох, вече... Колко време снимаме? 12 минути. Добре. Уеди. Искате ли ще играем с най-малко? Човека, който ми е с най-малко. Бари. Тя скинове са се спадали. Генджемове. Но ми на пин, който се служа. Върника. Но обаче няма да играем на Джемгръб. Защото е ужас. Тъгано. Дори не видяхме какво се пуснах. Имаме 13 минути и само сме губили. Само една игра. Сега глед. Може да знаете, що... What? Колко много такива. Не. Добре, стана. Why Sanders? Сега май съм с бота. Ох. Имаме вече 11 минути. Добре, това са много добре. Какво? Съм направил 4 хиляди. Още 4 хиляди. Първо победата. Аз мисля тук да свършвам това видео.
Аз съм Евгений Gaming Zone. Вие не сте. Не забравяйте да се абонирате за канала. От мен. Чао!